деца и любопитни възрастни изработват униформа на генерал от гвардейски полк в музейната работилница, която започна от днес и ще продължи до 20 януари. Темата традиционно е посветена на освобождението на Кюстендил от османско владичество. На 29 януари се навършват 140 години от освобождението на Кюстендил от османско владичество. В чест на това събитие, музейната работилница фокусира вниманието на посетителите си върху личностите, спомогнали за осъществяването на великото дело. Съвсем естествено, през януари нашите работилници да бъдат посветени на това историческо събитие, което е много важно за нашия град. Проявяват ли децата интерес към теоретичните знания, не само практични? Нашите теоретични знания са една кратка информация, която въвежда децата в темата. И след това, чрез заниманията, при възникнали въпроси или при възникнал интерес от тяхна страна, научават и повече неща. Всяка една от работилниците ни има образователен характер и отделно образователни материали. И при подходяща възраст, съответно, за децата, научават и допълнителни любопитни исторически факти или пък факти от нашето минало, култура и традиции. Част от децата са редовни посетители на музейните работилници, организирани ежемесечно от детският музейнкът. Често ли идваш в детската работилничка? Да. Какво ти е интересно тук? Всичко. Какво правиш днес? Униформа. Научаваш ли нещо? Да. Как да се прави униформа? Разкажи ни какво правиш. Ами най-различни фигури. Как ги правиш? Ами с рисунки. Нещо друго правила ли си? Ами да, цирбули, клина, да правиме там на клината едни камъчета, плодове. С едни камъчета. Интересно ли ти е тук? Да. Защо? Защото тук правим интересни неща. Всеки месец. И какво правите? Цървули правих. А сега? Сега правим униформи. Интересно ли ти е това, което правиш? Да. Защо? Защото е забавно. От работилниците най-много ми харесва, когато изработвам нещо или правя. Защото аз малко се занимавам с такова нещо и ми идва от сърце. Ограничения за възрастта няма. Занятията са подходящи както за деца, така и за любопитни възрастни, които нерядко посещават музейната работилница, разказа Мирослава Таскова. Обикновено децата, които посещават, са в предучилищна възраст, от предучилищна възраст, т.е. до 12-13 годишни. Не сме върнали до сега дете, дори да е по-малко. Заниманията са така направени, че да бъдат подходящи и за по-малките. Детската музейна работилница започна на 18 и ще продължи до 20 януари. А в рамките на тези 3 дни организаторите очакват над 200 посетители.